когато хората виждат нас, онези, които ни мразят и хулят пред Твоето име, нека да видят Твоята трапеза пред нас, нека да видят присъствието Ти в нас, нека да видят помазанието Ти в нас. Скъпи Святи Дух, нека трапезата от Господа да дойде. Аз изговарям ангели от небето да слизат и да се изкачват. Аз говоря на златни ангели от Бога да дойдат и да снабдяват. И нито един човек в Господа да няма лишение. Да няма лишение. Аз говоря изобилието на Бога да дойде върху живота ти. Аз говоря снабдяването на Татко да бъде върху теб, като дете на живия Бог. Халелуя! Защото ти не си приел духа на света, а ти си приел духа на Бога, който казва: ти си мой син и аз днес те родих. Шерабасанда. Аз говоря за Божии трапези в твоя живот. Аз говоря за Божие изобилие в твоя живот. Аз говоря за съвършено здраве в живота ти. Аз говоря, че ръката на дявола няма да бъде върху твоя дом, няма да бъде върху децата ти, няма да бъде върху бизнеса ти, няма да бъде върху живота ти. В името на Исус. Алелуя! Божие снабдяване, Божия надежда и надеждата в Господа няма да те пострани. Алелуя! Татко, благодаря ти. Татко, благодаря ти. Издигни ръцете си заедно с мен. Издигни ръцете си. Татко, благодаря ти. Има за какво да му благодариш. Татко, благодаря ти, че ти опази домът ми днес. Че ти защити животите ми, Татко. Благодаря ти днес, че ние отново живеем. Не за да се издигаме, а за да те прославяме. Дойдохме в Твоя дом, Господи на слава, за да Ти отдадем нужното. Да отдадем животите си, да отдадем съдбите си на Тебе. Господи, предаваме всичко на Тебе. И днес заявяваме пред небето и земята: ето ни, Господи! Ето ни, Господи! Направи това, което искаш! Твоето пожелание да бъде в живота ни! Направи това, което си мечтал за нас! Направи ни съдът, който Ти искаш да направиш! Стоим като глина в Твоите ръце! Стоим като глина в Твоите ръце, Царю! Направи ни! Направи ни, Господи! Според Твоето намерение! Да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Търсиме Твоята правда днес. Търсиме Твоята воля, Господи, и Твоето благоволение. Само когато имаме благоволението на Господа, тогава ние може да се наречем синове и дъщери на Бога. Защото когато Исус дойде на река Йордан, дойде глас от небето и каза: аз благоволявам и това е моят син. Не го слушайте. Когато благоволението на Бог е в твоя живот, хора ще те слушат. Алелуя! Хора ще те следват поради помазанието на Бог в живота ти. Хвалиме те, Татко. Това не е за човеци. Това не е за да впечатлим някъде други го или някоя друга църква, някое друго сърце. Не е това идеята на хвалата. Идеята на хвалата е да бъде към Тебе и ни отправяме цялата слава към Тебе, Господи, към Твоята трудна зала, откъдето излизат изворите, и които поемаме, Господи, и които ни заливат тези извори. И ние живеем поради Тебе, ние съществуваме поради Тебе. Алелуя! Няма да има сила, която да застане против теб, против твоите мечти, против твоите намерения. Дори да се изправят войски против живота ти. Онези, които са от към тебе, са повече от тези, които са против тебе. Алелуя! Защото Божието обещание: аз съм с теб. Аз съм с теб не само в неделя. Аз не съм само с теб по време на празник. Аз съм с теб през всичките дни на твоя живот и до вечността ще да расте. И няма да те остави, и няма да те забравя. Ти си син и дъщеря на Бога. Алелуя!
Алелуя! Благодаря Ти за всяка трапеза в живота ни, Господи. Благодаря Ти за това, че когато виждат нас, те виждат Твоята трапеза. И трапезата олицетворява Твоето изобилие. Благодаря Ти за всяко изобилие в живота ми. Благодаря Ти, че финанси ни следват. Благодаря Ти, че благост и милост ни следват. Алелуя! Това е обещание на Батко! Няма да спрем да те хвалим, защото Ти си достоен. Ти си достоен. И Ти си достоен. И Ти си достоен. Само Ти си достоен. Няма по-достоен. Нито на небето, нито на земята. Той е единственият. Той е единственият. Той е Твоят цар. Той е Твоят възкресител. Той е Твоят снабдител. Той е Твоят Господ. Алелуя! Шабра сега. Трябва да викаме тук. Трябва да сме ентусиазирани да викаме. Трябва да ръкопляскаме за Господа. Трябва да сме ентусиазирани. Трябва да се радваме, защото Бог е тук заради тебе. Алелуя! Той е Твой Бог. Той е Твоят изкупител. Той е този, който Ти изкара от Твоята тъмнина. Той е Твоята светлина. Той е Твоето снабдяване. Той е всичко, от което се нуждаеш.
Моцен, могъщ си, свят, свят си, свят, свят си, свят, свят си, моцен, могъщ си, свят, свят си, свят, свят си, свят, свят си, моцен, могъщ си. Божието Слово казва, едни споменават коне, други колесници. Въпрос към тебе. Ти кого ще споменеш? Гледате ли всички? Не виждате ли, че днес съм кръсен човек? Заради вас? Питате още веднъж. Божието Слово казва, едни споменават коне, други колесници. Моят въпрос е, ти кого ще споменеш? Към кого ще извикаш днес? Когато имаш проблем, на кого звъниш? На Исус, на пастора. Към кого се обръщаш за разрешаване на твой проблем? Защо? Окей. Много е важно към кого ще се обърнеш в ситуацията, в която ти ще се намериш. Ако ти се обърнеш към неправилната дестинация, към неправилните хора, тогава ще получиш неправилни отговори и те ще изкривят това още повече от това, което се намериш. Явно, че от балкона не ме разбира, че се опитам тук отдолу да говоря. Айде още път да попитам. Когато ти си проблем, гледайте мене. Когато ти си проблем, а ти винаги, понякога или честичко се намериш в проблеми, в които дяволът те поставя. В една или друга ситуация. И въпрос е, какво правиш, когато ти си в проблем? Като вземеш телефона, към кого се обръщаш? Чади. Окей. Модернизирам работа. Към бърза помощ. Като влезнеш в телефонния указател на телефона, към кого и към кого звъниш ти? Към кого се обръщаш? Бърза помощ. Окей. Към родителите, към бащата. Към майката, към бащата.
Ако ти имаш нужда от храна, от салами и пържоли, къде отиваш? Колко страса е там, какво беше там? Варна. Варна, Бургас. Отиваш в магазина и си купуваш храна. Но ако ти си болен, отиваш в болницата. Нали? Говорим структурирано сега. Поред на номерата. Ако колата ти се развали, отиваш на авто, отиваш в сервиза. Има неща, които нито твой монтьор, има неща, които нито твой магазинер, има неща, които никой не е в състояние да разреши. Даже от хора, които ти си очаквал да разрешават твоите проблеми, не могат. Мога да дам един пример в живота. Ти се надяваш на най-хубавата работа и си почваш да взимаш химикала, обещава ти една работа, казва, че ще взимаш по 5000 евро, ти взимаш химикала и почваш да смята. Направо, аз купувам първия месец, купувам един апартамент, втория още два, пускам ги в наем и почвам да идват пари. Правиш сметки в живота си. Какво ще направиш, ако тези сметки, които ти ги правиш, не са съответни с Божието царство? Мога ли да задам още, защото аз много обичам да знам, да на човек се иска да ви питам. Случвало ли се и колко често ли се е случвало да правите сметки, които не са в аритметиката на Бога? И какво се е случвало, след като не се е получавало? Как се казва оная дума? Разочарование. Еми аз съм очаквал така, пък той не е станало. И знаеш ли защо не е станало? Защото, ще дам псалма, който казва, едни смятат и се надяват на коне. Конят е преобраз на сила. Други на колесници, което символично означава място, където ти не правиш нищо, някой друг прави за тебе. Давид казва, аз ще спомена името на живия Бог. И аз искам да те насърча днес да споменеш името на Господа. Кажи в името на Исус. Всеки проблем се разрешава. Всяка нужда се снабдява. И аз съм свободен. Ако вярваш това, кажи в сърцето си, сега не ви го казвам на глас, кажи го на Бога. Господи, аз ти имам за моя Бог. Ти си моя Бог, ти си моя Бог, ти си моя Бог. И аз няма да поставя други в моето сърце. Аз няма да поставям личности, хора, авторитети. Аз ще поставям теб в моето сърце. И ти ще бъдеш номер едно в живота ми. Ти ще бъдеш всичко, което правиш, ще бъдеш на първо място в живота ми. Няма да бъдеш второ място. Няма да бъдеш пред жена ми. Няма да бъдеш пред мъжа ми. Няма да бъдеш пред децата ми. Няма да бъдеш пред бизнеса ми. Ти ще бъдеш номер едно. Аз те карам да правиш изпит, като ще промени съдбата ти. Едни споменават коне, други споменават колесници, а той каза, аз ще спомена. И често ние споменаваме други хора в нашия живот. Споменаваме други ситуации. Моля ти на малко 20 години назад, когато аз повярвах преди 20 години. Мале колко вярваш бях. Мале как се молих. Мале как падаха хората. Добро ли е? Добро е. Моля те, не оставай там. Не се задоволяй с това. Бог има повече. Ако ти си правил и си дигал ръцете си на един човек, да получава изцеление, днес, когато ще издигаш ръцете ти, още 100 000 човека се изцеляват. Още милиони хора ще дойдат през твоя живот. Още много хора ще познаят Бога през твоя живот, през твоите пътища, през това, което правиш. Защото това, което правиш, и че винаги демонстрираш царство на Бога и ти поставяш Бог на първо място всяка твоя ситуация. И когато ти поставяш Бога на първо място всяка твоя ситуация, другото е второстепенно. Първо търсете телефона ли, какво пише там? Първо търсете банковата сметка. Колко останаха, колко има да влязат. Слава Бога за онлайн банкиране. И често ти се разочароваш в този живот, защото отиваш
и правиш неправилни неща, които Бог не ти казва да правиш. Може ли ние като вярващи хора да започнем да правим неща, които Бог ти говори? Благодаря, че питаш, Сашо. Аз ще ти говоря. Как да го направя? Благодаря, че питаш. Аз ще кажа как да го направиш. Преди да започнеш каквото и да започнеш, застани в позиция на посвещение. Коя е тя? Не ще я чуете през проповедта. Коя е позицията на посвещение? Някои казват, не е задължително, трябва да паднеш на колене. Някой казва, трябва да седнеш. Някой казва, трябва да си легнеш по лице, нали, както Давид се легнал на лице. Някои правят челни стойки, някои каквито стойки правят там. Те се знаят. Идеята, че ти определяш как да застанеш пред Бога. Идеята е, че ти определяш доколко, каква граница може да бъде между теб и Бога. Ти определяш тая граница. Окей, седнете, заповядайте. Давай, още малко дръж. Седни, Христо. Още малко седни. Ти определяш дали ще извикаш към коне, дали ще извикаш към колесници, дадох значение на това. Ти ще определиш, когато вземеш телефона, към кого ще се обърнеш, и ти ще определиш колко трябва да бъде границата между теб и Бога. Но трябва да знаеш едно, ще чака. Между теб и Бог има граница. Бог не я създава тази граница. Ти я създаваш. Окей. Може и за малко да се наведем, Давид. Скъпи Святия Дух, нека Твоето Слово да се материализира в живота ни, да стане плът в нас, да дойде като видение, да дойде като прозрение, да дойде като мечта, да дойде като надежда, да дойде като вяра, да дойде като чук да разруши онези неща, които ми пречат на взаимоотношението ми с Тебе. Господи, да дойде като обущата на благовестието, като меча на духа, да дойде като бойния нагръдник, да дойде като шлема на спасение. Да дойде в моя живот, в моята съдба, в моите деца, в моя дом, извън моя дом, когато карам колата, когато не карам колата, когато съм домъц и когато съм извън домъц. Твоето Слово да бъде реално и материално в моя живот. Както Йоанн казва, Словото стана плът. Нека днес Твоето Слово да стане плът в моя живот, да стане плът в моята съдба, да дойде като облекло, да дойде като видение, да дойде като направление, да дойде, Господи. Да бъде, Господи. Да бъде. И ние тук казваме амин, амин, амин. Окей. Аз вярвам, че сте готови вече за Словото. Добре ще дошли от Гребен Брош, от всички, откъдето идват там. Окей, давай това само да изрестим това. Масата малко чупена. По-близо до Христо да бъде. Христо да не вижда. Алелуя. Надявам се, ви имате Библии. Имате ли Библии? Електронни, iPad-и, WhatsApp-и, там какви са. Не знам всичките. Слава на Бога на всички. Аз се радвам и такава чест за мен да ви служа днес. Защо? Защото аз не ви виждам като хора, които вие се виждате. Аз ви виждам като потенциал на Бога на земята. Аз ви виждам като служителите на Бога. Аз ви виждам като онова, което Бог е поставил в твоя живот, който рано или късно ще дава плод. Може ли да отворим Библията си? Колко от вас има Библии, нека да отворят заедно с мене. Това е много познат текст. Даже текстът е толкова познат, че всички го знаят. Ама ние, като такива хора, искаме да видим какво точно казва Библията. И това е в Евангелието на Лука. 4 глава, от първи стих надолу. Само намалете телефоните. Лука 4 глава, първи стих. Намалете телефоните си, изключете ги, вибрации там, самолетен режим или каквото имате там. Моля ви, бъдете много внимателни. Словото днес ще дойде много силно в живота. Гарантирам ти, че ти ще си отидеш различен. Гаранция. Лука 4 глава, първи стих. А Исус, изпълнен със Святия Дух, се върна от Йордан и бе отведен от Духа в пустинята. Всички знаете това пасаж, много пъти
сте чували различни видове проповеди по това, различни мои скъпи братя, пастири, служители са проповядали по този стих, по тези пасажи. Но аз искам да видите нещо различно днес. И казва, че беше изпълнен с духа и духа на Бога го заведе в пустинята. Когато си изпълнен с духа на Бога, той ще те заведе в пустинята. Пустинята е място на проверка. Пустинята е място, за да може да се провери твоето сърце и твоята вяра, за която ти говориш. И когато ти говориш, че ти вярваш, Бог ще те... Колко от вас казват, аз вярвам? Всички казваме. Бъди внимателен, когато казваш, че вярваш, рано или късно ще бъдеш проверен. И то в пустинята. За 40 дена, втори стих, където беше изкушаван от дявола и нищо не яде през тези дни, когато те изминаха най-сетно гладня, и дяволът рече, щом си Божий син, кажи на този камък да стане хляб. Всички знаят този пасаж, нали? Сега искам да ви върна Битие. В Битие 1, или там 3, по-точно, там където той изкушава Ева. Пак ще ви прочета този трети стих, за да може да фанете Битие 1 или там 3 по-беше. Вие знаете пасажа. И дяволът му рече. Какво направи той? Дяволът какво прави? Говори. Дяволът говори. Ако някой си мисли, че дяволът не говори, той говори. Къде говори? В твоята ситуация. Говори в ушите ти, говори чрез очите ти. Има ли мъже тук? Като гледате някаква хубава мацка, какво се казва? Има ли жени? Има жени. Какво казват жените за другите жени? Тая патрическата, че не е хубава. Дяволът говори. Щом си Божият син. Че той, дявол не знае ли, че той е Божий син? Знае. Че дявола не знае ли, че ти си новороден човек и ходиш от вяра на вяра? А защо продължава да ти говори в ситуацията ти? Що не е спрял? Съкън. Този е много вярващ и не може да се докоснем до него. Вие да не сте Йов. Но чуйте какво се случва тук. Дяволът говори. Защо говори? Ако си Божий син. Знаете ли какво, когато говори дяволът? Той не... Акцентът му не пада върху тебе. Аз минах през много изпитания. Ама акцентът му не мина през... Той не е адресиран до тебе. Дяволът се занимава не с теб, се занимава с Словото на Бога. И каква е идеята на дявола? Да размеши и да не е пълнота Словото на Бога, да не е яснота. Манипулация. Отиваме при Ева. Какво каза Бог на Ева и на Адам? Давам ви цялата земя да владеете над морските риби, цветята, дърветата, градините. Всичко, което Бог направи, го направи за Адам и Ева. И когато Той го направи, Той казва да властва, да управлява. Тоест, Бог даде обещание. И често ние забравяме това обещание на Бог. Кога го забравяме? Тогава, когато дяволът идва и прави размяна на Словото на Бога. Когато дойде при Ева, Бог каза на Ева, от всяко дърво да ядеш, но това да не ядеш. Значи, Ева забрави какво Бог е обещал на Ева. Бог е обещал, ще владееш над всичко. Значи, толкова много дървета, толкова много птици, толкова много обстоятелства, над които тя господарства и управлява, но тя е обърнала внимание за едното дърво. Когато дяволът дойде, той не каза, верно ли, че управляваш? Той не каза това. Той каза, верно ли, че ако ядеш, умреш? Ако ти си Божия син, щом ти си Божия син, кажи на този камък. Тоест, дявола, неговия адрес, който той иска да те насочи, е към незначителното. Към онова, което не е толкова в сила.
на безсилното, което означава, че Ева не е обърнала внимание на обещанието на Бог, че тя ще управлява. Затова той идва, първият Адам, нали, съгреши. И сега той се занимава с втория Адам, не се занимава с първия Адам, защото първият Адам вече е съгрешил. Той се занимава с втория Адам, който е в лицето на Исус. И той казва, ако си Божия син, когато ти повярва в Исус и казва да на Бога, Бог автоматически те направи син и дъщеря. Може ли аз да бъда честен към вас? Много пъти аз се съмнявам дали аз съм призван да служа. И винаги Бог ме е потвърждавал през една ситуация и друга. Ако при мен е идвал и такова съмнение, при вас със сигурност е идвало по друг начин. Не е задължително да дойде, нали, както при мен. Имало ли моменти, когато ти се съмняваш? Даже миналата седмица говорих с Надя и тя каза, дойде дявола и ми каза, дали Бог съществува, и тя се започна да се усъмнява. Виждате ли? Просто дяволът идва, за да ти докара съмнение, да усъмни божествеността на Словото, и когато ти се съмняваш божествеността на Словото, Словото никога не може да се постави път в тебе. Той не може да се материализира, той не може да се реализира. Ти не можеш да видиш чудесата на Бога, защото когато ти се съмняваш, този, който вярва и се съмнява, нали, той няколко го описа като морските вълни, той идва да се отива. Чудото казва къде е? В устата ти, чудото е в живота ти, но ти не го активираш да работи за тебе. И когато това чудо не го активираш, то ще се остава там. Разбирате ли всички до тук? Окей? Щом си Божият син, кажи на този камък да стане на хляб. И Исус му отговори, писано не само с хляб, ще живее човек, но с всяко Божие слово. С кое? С Божие слово се живее. Не се живее с бърчено. С Божието слово се живее. И дяволът го изведе. А къде е бил? Къде е било точно това място, където дяволът го изкушава? Първи си го казва. Къде е? Пустинята. А после дяволът го изведе на високата планина в един миг. С други думи го телепортира от едно място в друго. Дали може да прави дявол такива? Да, прави такива неща. На една висока планина и в миг на око му показва всичките царства на света. Знаете ли какво направи дявола? Той имаше и притежаващи царства, които трябваше да управляват Адам и Ева. И реално дявола казва на Исус, виж сега, той вече до толкова много вярва, че това са неговите царства, че той казва, ако ми се поклониш, тези царства ще ти ги дам. Ако ми се поклониш. И сега, тук е момента да обявя посланието, което ще ви дам днес. Как и на кого се покланяш, това е толкова важно. На кого се покланяш, защото цялата битка, която се води за теб, между Бог и дявола, това е на кого ще се поклониш. За разлика от дявола, дявола ще се опита с математики, с системи да те накара да му се поклониш, докато Бог ти казва, елате при мене. Елате означава доброволен вик към тебе. Да дойдеш доброволно, а не ела тук. Различно ли? То отива вече като заповеднически, като настоятелство. Нали? По този начин дявола се опитва да опровергае или да манипулира, да обезцени силата на Евангелието в твоя живот. И какво прави тук? Той казва, ако ми се поклониш. Аз тук спирам и започвам да проповядвам. Да се поклониш на дявола означава да му се покориш. Поклонението също е покорство. Покорството ти се покоряваш само на този, над когото имаш доверие. Ти не можеш да се покориш на никой друг. Нито човек, нито каквото и да е друго създание, ако ти му нямаш доверие. Защо Ева се е поклонила по този начин, по който тя е направила да яде от дървото на доброто и злото или дървото на познаване на доброто и злото? Тя се е покорила, като му уважила думата на Бога. Обещанията на Бога често в нашия живот са омаловажени. Смачкали са.
Нека, много обичам този стих. Това ми е любим стих. Много любими стих, но той е най-любими. Дали да ви го кажа пак. Всеки ден си го цитирам. Бог е с теб през всичките дни на живота ти, до свършена века, и след това започва вечността. Пак е с тебе. Така че ако Бог е с тебе, ако Бог е от към нас, кой ще бъде против нас? Знаете да песен, нали? Вие знаете много неща. Само на Бога, че знаете. Въпросът е, това, което знаете, живеете ли го? Амин, амин. Вие го живеете, сигурно някъде африкански църкви не го гледам, а ние сме бомбончи. Ние знаем всичко, ние вярваме на всичко, но най-вече вярваме на Бога. И когато дяволът ще дойде при тебе, той няма да дойде с слуга. Той не е дошъл с слуга при Исус, той не е дошъл с слуга при Ева. Той не е дошъл за да вкара. Той не идва така. Дяволът не идва така. Дяволът идва мазно, защото той е бащата на лъжата. И той идва чрез лъжа, за да може лъжата да обезсили Словото на Бога в твоя живот. Да обезсили обещанията на Бог в твоя живот. Какво ти обещава Бог? Колко от вас са чували пророчество за себе си? Ти ще станеш така, ще бъдеш изцелен, ще така. И ти често забравяш какво ти обещава Бог чрез устата на пророка или чрез устата на друг човек. И ти забравяш това и започваш да вярваш на лъжите на врага, защото той ти дава да видиш и ти казва, гледай ситуацията. Не става. Точно 2 дена преди това Божия човек дойде в твоя живот, чрез Слово на Бога и ти казва, ти ще успееш. А ти гледа ситуацията, не става. И ти казва, да, не става. И дяволът яде от това, което ти живееш, практикуваш и правиш. И след това дявола по-силен става. Време на време става по-силен, защото ти от време на време го храниш. Не всеки ден, да не кажеш, всеки ден го храним. Всеки път, когато ти омаловажаваш Словото на Бога и обещаване на Бога в твоя живот, ти правиш дявола да бъде голям в твоя живот. Какво трябва да направя? Благодаря, че питаш. Аз съм тук, за да ти отговоря. Твоята задача е не да вземеш саблята и да го убиеш този дявол, и това да бъде. Но ти не можеш да го убиеш по този начин. Дявол не се е убил пред страшното. Дявол е дух. Всички колко вас знаят? Той е духовно същество и той може да убие тялото ти, да създаде катастрофа, да създаде инфаркт, да създаде неща и тялото ти умира. Но той не може да те убие и това го знае той, защото има слово. Не се плаши от този, който може да убие тялото, бой се от този, който може да убие духа. Кой може да го направи? Кой има власт на твоя дух? Единствено Бог. Дявола няма власт. Нито една твар, нито на небето, нито на земята няма власт върху твоя дух. Защото ти си душа. Така си сътворен, така си направен от Бога. Сега, много често ние виждаме визуално хората и ги определяме. Той е грозен, той е хубав. И ние като гледаме хората визуално и ги определяме, ги правиме автобиография им създаваме. И въпрос, защо дявола удря точно там? Всеки път, когато ти омаловажаваш Божието обещание в твоя живот, Божието Слово, ти си непокорен, който те прави бунтар против Господа. Мога ли да ви покажа, да видите къде сте бунтари? Нека да отидем в Исаия. Исаия 6 глава. Колко да знае къде е това? Това е Стария Завет. Исаия 6 глава. Намерите ли го? И в годината, когато умря цар Озия. Нека да ви дам дълбочината на това, да не ви затруднявам. Нали? Аз съм тук да не ви правя тежест, да ви дам свобода. Цар Озия е бил най-горделивият цар на Израел. И сега, в този пасаж, искам да го прочита целия първи стих, за да може да фанете това, което искам да говоря. В годината, когато умря цар Озия, видях Господ, седнал на висок, издигнал престол и полите на дрехата му изпълваха целия храм.
Но добре да сега. Аз, понеже съм новознателен човек, питам се аз, каква връзка има тук Озия, че когато умря Озия, точно тогава Исаия видя Бог цялата му слава. Искате ли да ви дам значението на това? Честно. Само ви го чакате дори от толкова. Озия представлява гордостта, която пречеше на Исаия да види Бог цялата му слава. Исаия не е бил горд. Озия е бил гордост. Той е бил най-горделивият цар на Израел. И сега въпросът ми е, защо ние или хората на църквата днес не могат да видят Бога? Защото в хората има явна гордост, скрита под масата, скрита зад завеста. Гордост. Мога ли да дам значението на гордост? Гордостта е тази част в твоя живот, в която ти се бунтариш или заставаш против Бога. Ма кога Бог, аз много се плаша от Бога и че искам да го наранявам Бога. Ти го нараняваш всеки път, когато ти си извън контрола на Бога. Всеки път, когато ти спираш да бъдеш с Бога, ти си против Бога. Да го конкретизираме тук. Да го спрем до тук това, защото сега ще отидем още по-дълбоко. Дай да видим стига какво казва. Видях Господ седнал на висок и издигнат престол. Престол представлява владичество. Издигнат престол на високо място. Това означава владичество, означава божественост. Тоест той е видял Бог в цялата му божественост. В момента, в който умря цар Озия, в момента, в който ще умре от живота ти гордостта, непокорството, бунтарството, само тогава ти ще се състояние, ще имаш очи, сърце, да видиш Бога. Той е бил издигнат. Това говори за място, където нито едно нечисто нещо не може да бъде в това присъствие. Нищо чисто няма да влезе къде? Царството на Бога къде е? На земята ли, на небето, под небес, къде е? На небесата. На небесата представляват тази власт, това място, където никой никога не е в състояние да го снеме, да го спре, да спре да съществува Бог. Някой може ли да спре Бог да съществува? Не може. Здравейте, добре сте дошли. Полите на Бога символизират за Неговото величие. Как са били облечени царете? Някой виждал ли такива филми, чел ли такава история? Царете са се обличали с големи, красиви дрехи, с много дълги мантии такива, които се влачат. Това показва колкото по-дълга е мантията на царя, толкова е по-високо качествено неговото царство. Така че царят, който той е видял, не просто са били дълги полите му, а той е изпълвал целият храм. Целият храм. Храмът означава неговия дом. И днес хората не могат да бъдат в присъствието на Бога, защото не са в храма му. Днес хората и толкова много заменят църквата за толкова много неща. На колко от вас са се случвало, ама това не е за вас, това е за някаква африканска църква. Колко пъти ви се е случвало вие точно в неделя да дойде бърчати на гости от Панагюрище да дойде? Колко пъти ви се е случвало точно съкътно в неделя ще дойде на гост или неделя ще имаш термин с форарбайтера? Колко пъти ви се е случвало? И обърни внимание, точно тогава, когато ти трябва да си в дома на Бога, за да може славата на Бога да те напълни. Неделя. Случва се понякога. А вие са съботняци ли? Притчи какво казва? Притчи казва какво много мрази Господ. Ма Бог мрази ли бе?
няколко неща, 6, даже и 7 неща. И той започва, няма да влизам там сега, започва с горделивите очички, които гледат така, после горделивите очички. Откъде може да дойде гордостта в тебе? От това, което ти виждаш. От това, което ти виждаш. Днес очите ни са поставени върху толкова много неща. Очите ни гледат към толкова много неща, но не се съсредоточаваме върху обещанията на Бога. Какви са те? Аз днес те родих. Ти си мой син, ти си моята дъщеря. Аз ще те благословя. Не знаеш ли, че ако повярваш, всичко е възможно за този, който вярва? Не знаеш ли, че ако повярваш, че няма да има нещо, което може да те спъне? Не знаеш ли, че ако повярваш, ще се довериш на Бога? Няма нищо, което да те измъчи. Не знаеш ли, че това са Божите обещания? Стана ми топло. Бог е на това място. Бог е на това място, хора. Някой трябва да го усеща, защото аз го усещам. Така че Исаия, който е представител на Божието пророчество на това време. Пророкът е бил гласа на Бога във всяка ситуация. Пророкът е устата на Бога. И устата на Бога не можеше да говори, с други думи. Исаия не можеше да говори какво представлява Бог, без да го е виждал. Но никога Исаия не е видял Бог, защото Озия беше там. Мога ли да отида в друга библейска ситуация? Авраам дълго време не е можел да види Бога, защото... Кой беше до него? Как беше името му, бе? Той не от вашата махала. Лот беше твърде дълго време до Авраам и Авраам не можеше да види. Има хора във вашия живот, които ви пречат на видението. Има хора във вашия живот, които ви спират да вярвате по-силно и по-уверено в Бога. Има хора във вашия живот, които са като голямо перде, голяма стена, дебела стена, ерихонска стена. Те са хора, които не ви позволяват. Те не отиват до Бога и не ви позволяват да отидат до Бога. Те са хора, които нито са познали Бога, нито позволяват някой да познава Бога. Те са хора, които винаги създават проблеми в твоя живот. И какво да направя? Взимаш саблята и колиш наред. Тук е момента, да вземеш меча на духа и да посечеш всеки змей, който не ти позволява да отидеш до Бога. За да можеш да влезеш в дома на Бога и цялата Божия слава да те напълни. Каква е целта на славата на Бога да те напълни? Може ли да ме обичате, защото аз ви обичам? Да ме обичаш, означава да внимаваш, когато говоря в момента. Защото аз те предавам обичи. Когато ти като вярваш човек, забравяш кой си в Христос. Единственото нещо, което ще се случи от тебе в твоя живот, че ти ще промениш фокуса на твоето видение. И вместо да тръгнеш към пътя, в пътя, ти ще бъдеш до пътя, но няма да бъдеш в пътя. Когато няма да бъдеш в пътя, няма да можеш да прозреш и да видиш цялата Божия слава. Защо трябва да бъда в дома на Господа? Едно казва Давид, поисках от Бога, да бъда и да живея в дома на Господа и то неделя. Така казва Давид, брат Сашо? През всичките дни на живота ми. Той знаеш тая велика тайна, затова Давид обичаше да седи в присъствието и в дома на Бога. Много хора не им харесва да седят в дома на Бога. Сега много скучно. Ние същи песни правят пък тия. Пък как пеят направо. Хората слагат своят си начин как да дойдат до Бога. Дяволът зададе въпрос на Исус. Ако не се поклониш. Един въпрос има от всички. Внимателно ме чуйте. Какво знаеш ли дявола за поклонението, което ние не знаем?
Ние знаем как да се покланяме, как на колене, изправени. Ами е тая песен много помазане, но а другата направо ги чека. Ние търсиме своя начин да се поклоним на Бога. Но има Божий начин, хора. Не е твой начин, Божия начин. Какво знаеше Сатана, което ние не знаем днес? Как да се поклоним на Бога? Ето за това днес Сатана измени фокуса на църквата и начинът на поклонение в църквата. Сатана къде е бил преди да дойде тук? Той е бил в небесата. Чуйте, той е знаел как да радва сърцето на Бога. Каква привилегия? Той е знаел коя песен ще прославя Него. И той точно така песен е правил, за да прослави Исус, за да прослави Бога. И тук е въпросът. Защо дявола промени отношението на хората и начинът на хората как да се покланят на Бога? Защо го промени? Защото той знае повече от теб и истината за начинът на поклонение на Господа. Някой разбира ли какво говоря? Аз много разбирам какво говоря и кеп. Да прославиш Бога не означава само така, както ти знаеш. Може ли да прославя Бога, когато спа на леглото? Да. Може ли? Може да се почивам и да прославя Бога. Може ли да си мисля за Бог и да го прославям? Може. Може ли да си хода и да си говоря с хора и пак да прославям Бога? И това може. Но ние хората сме се научили да слагаме граница. Не, съкън, това е хваление, това е поклонение. Друго поклонение няма. И ние започваме да командваме Бога на хора. Разбирате какво правим ние? Ние командьорим Бога как да го прославяме Него. А той казва, аз знам какво е необходимо да ме прославиш. Не, Господи, ти не знаеш, аз знам как ще хваля. Правим ли го? Толкова често. Толкова често прославяме Бога по своя начин. Когато ти го правиш по твоя начин, ти си горе човек. В теб има гордост. Може ли да прославиш Бога с твоята гордост? Правят ли го хора? То Христо малко вчера ми каза нещо и мраза, и малко му мраза, ама аз ще хваля Бога. Ти хвалиш Бога, ти продължаваш да хвалиш Бога с твоето омраза в сърцето. Ти продължаваш да хвалиш Бога. Ходиш на църква, ама оная не мога да я търпа. Правим ли го? Моля ви, кажете ми, че... Защото да не си говоря сам аз. Ние сме бомбон. Бомбон? Да. Карамеле? Омазана църква. Амин. Ако в твоето сърце има такова нещо против, това е гордост. Това е бунтарство против Господа. Ти мислиш, че се разправяш с Христо. Не се разправяш с Христо изобщо. Това е против Господа. Защото ти презираш Създателя му. Когато ти презираш Създателя му, ти си насочен към Бога, не към Георги, Христо и Шаман. Дяволът идва да размеши и никой не отива да купува злато 12 карата, а да плаща за 24. Уния златни парички, как ми го девелите парички? Пендарката? Колко аз ги има такива? Не знам аз да си имам такава представа. Хубаво нещо да имате злато, пари и неща. Но чуйте, никой не плаща такова вид злато, който е 24 карата, да го плати по-малко. За 14 карата, например. Никой не прави така. Всеки плаща цена, за да придобиеш нещата, които искаш да придобиеш. Трябва да платиш цена. И сега, той се опитва, дяволът се опитва и той казва, ако ти си Божият син, ако си Божият син, заповядай на тия камъни. Камъните падат да станат хлебове. Ама, чакай сега, системата на небето не работи така. Той се опитва да застане против системата на небето. И ние, когато си мислим да правим неща за Бога, обаче без помазанието на Бога,
Това е системата на света, която е влязла в тебе и ти искаш колко пъти сте ходили на църква. Нека да бъдем още малко честни. Малко честни, нали? И още малко честни, да издълбаем малко. Отиваш в една църква и казваш, това пастор, и ще проповядва добре. Стага ли мнение на хората? А пък оная не може да пее ич, направо фалшива работа. Пък и дебела пък и застава пред. Колко пъти определяме хората по този начин? Колко пъти ние даваме автобиография на хора, които са подобни на Бога? Мога да ми кажа нещо? Това е гордост. Исаия не е видял Бога допреди Осия да умре. Допреди гордостта да се заличи. Авраам е чул от Господа да излезе, той излезе и повече не е видял Бог. Не е чул Бог, докато Лот седеш. Лот си отиде от него и Авраам получава видение. В 12 часа на обяд той му казва, погледни към небето и виж звездите. Ако може да преброи звездите. 12 часа. Първо. На обяд 12 часа няма звезди. Нека да го разберем това нещо. Но Бог те въвежда в неща, които са свръхестествени. Бога, в който ти вярваш, той е свръхестествен Бог. И не 12 часа, 22 часа пак ще виждаш звезди. Защото Бог ти казва да ги виждаш. Той нямал предвид за реални звезди. Той имал предвид да види децата, които ще се родят през него в видните поколения. И една от тези звезди, които е видял Авраам, си бил ти. Аз съм бил. И ти си бил там. И ти си бил. И онези от балкона съм бил. Има хора, които Авраам е видял, защото Бог е обещал да ги види. Той каза, издигни главата си нагоре. Откъде идва твоето спасение? Отгоре или отдолу? И какво трябва да направим? Погледни към мене и оттам ще дойде твоето спасение. Къде е горе? Защо Исус беше издигнат? Защо Исус беше раснат на най-високото място в Иерусалим? За да го види целият град извън града обаче. Исус беше раснат в Иерусалим в най-високата част на града. И всеки от града, когато види и когато видеше към това място, виждаше раснати хора. Дяволът иска да размеши и да обезцени Словото на Бог и обещанието на Бог в твоя живот. Насърчавам те и ти казвам, като Божия човек на това място, вземи Словото на Бога и го запечатай в сърцето си и вземи това Слово и кажи, то е вярно и той ще извърши, защото Библията казва, аз изпращам Словото си и той пада както пада дъжда и не се връща на празно, но напоява цветята и тревата и те растат. Не се връща на Словото на Бога, никога няма да се върне на празно. Ти можеш да не му обърнеш внимание, ти не можеш да не чуеш това проче за тебе, но той ще е реално за теб, в реално време. Това е Бог. А това е дявола. Откакто вляза в тая църква, защото, айде да не посочваме имена, нали, да не казвам, защото хората ще ни видят после, по телевизията ще видят. Имаше хора, които казаха, откакто видях в тази църква, вече не мога да се видя на пари. Но чакай малко сега. Пастора ли ти е виновен, че ти си мързелив? Пастора ли ти е виновен, че когато взимаш 5000 евро, харчиш 10 000 евро? Той не става. Бог ти е дал тая глава и в тая глава има едно силово вещество, което се казва мозък. И то мозък не ти е даден, за да те види, че имаш глава, той ти е даден, за да можеш да разсъждаваш. Да взимаш правилни решения. Но въпросът е, че в тази глава има и очи. И лошото е, че много хора поставят очите си върху неправилни неща. И започват да идват неправилни неща в живота им. И после казваш, вече аз толкова вярваш тук, най-вярващия, че защо само на мен? Защо аз трябва да мина това? Че аз тук, знаеш колко неща правят в църквата, когато си искам обаче. Ако си Божий дете, някой чува ли този звук на дявола? Виж от както си станал вярваш, на пари не може да се видиш.
Само проблеми, нищо добро не се случва. Само лоши неща ти идват в живота. Айде да не говоря, защото Наска знае за какво говоря. Наска знае. Дрехите му ще изпълнят славата на Бога в твоя живот. Неговите площи, Неговата слава ще те напълни. И когато Бог ще те напълни, ти ще сияеш. Ти ще светиш. Моля да ви кажа нещо. Сега много хора вярват, че ако се приберат в България, ще умрат от глад. Аз вярвам нещо друго. Аз и в Африка да отида, пак ще бъда успешен. Идеята е не до това колко съм грамотен и успешен. Идеята е, че онзи, който е в мене, е по-силен от този, който е в. Аз взимам този стъп сега и казвам, където и Бог да ме постави, Бог ще бъде с мен. Бог ще ме благославя. Бог ще ме разширява. Чувам за Господа. Благодаря за Господа. И пищиво за Господа. Всичко за Господа. Алелуя. Исус казва, няма да те оставя и никога няма да забравя. Защо няма да забравя? Той не те забравя, защото идеята не е до тебе, бе. Ма идеята е до това, което е положил в тебе. Бог не работи с твоите таланти. Никой. Защо тогава фараон, когато Авраам отиде, Моисей отиде при фараона, защо фараона не ги пусна? Искаш ли да излезеш малко вън, да посрещнеш ти хора? Така ли? Добре, извиняй. Моисей застава пред фараон и започваме да си фърля жезъла и той става змия, ама и другите магиосници те празни. Сега въпрос. Защо фараон не пусна Божия народ тогава, когато видя делата на Моисей? На Бог в Моисей. Защо не се печти фараона и да каже, добре, страх ме от твоята змия, тук където я пускаш, вече пускам народа, излизайте. Още колко препятствия са минали народа на фараона? Много препятствия са минали. И когато отидат на жабите. Жабите дойдоха върху фараон и цялото му царство беше препълнено от жаби. И се го питат. Кога искаш да се моля жабите да се махнат? Да, пасторе. Още един ден. На фараона му харесва с жабките да се шпинка. Някои хора ти го каниш да църква така, сега не е времето. Другата седмица ще бъда. Сега може още една седмица да се седа в греха, може още една седмица да си крада, да ходя на всички неща, които върши грехът, аз ще ги върша с него. Може ли тази седмица да не дойде до другата седмица? Искам да те попитам, ако имаш някакво заболяване с смъртност 100% и след 5 дена умираш, какво ще кажеш? Ако някой дойде да те покани, ела на църква, идвам! Ти ще кажеш, къде е църквата, бе? Колко километър? 5 километра? 5 ще отивам в тази църква, бе! Така ли ми не така? Моля, да. За изцелението сме толкова бързи, да дойдем да си го вземем. А за посвещението... това не е за вас, бе. Знаете за което съм става. Африка. Това не е за вас, вие сте прекрасни хора. Слава на Бога. Но дяволът, когато дойде в твой живот, той винаги ще ти говори не за Георги и за Иван, и за това говори, ама ще ти говори и да омаловажи Божието Слово в твой живот. И често ние забравяме Словото на Бога и Божието обещание. Мога да ви дам 1000 стиха от Библията, където Бог има обещание за вас. Колко обещания Библията има за тебе, за мен? Колко? Колко много? Аз вярвам, че са 365 хиляди и повече обещания в моя живот, в твой живот. И ние забравяме обещанието, което има за нас Бог. Бог ти казва, че ще да даде жена. Ти я чакаш нетърпение, тя идва жената, скъдра в коса, руси
бруса коса, сини очи, нали, много разкошна жена. Идва в живота ти и изведнъж, когато жената иска да й купи червило, тая пак все червило иска от мене. Ти не си съгласен, ти си бил готов да платиш цялата цена, докато жената ти дойде в живота ти и когато тя дойде за червилото, ти не искаш да я платиш цената. Мога ли отида още малко? Някои хора се молят за деца, чакат, денонощно се молят, идват децата и жената каже на мъжа, отида и смениш памперса. Сега аз съм утре на работа, ти ще смениш. Цяла вечер плаче. Това не се случва, когато ние хората се борим, ние искаме нещо достатъчно дълго, понякога това Господ ни оставя да чакаме, защото само когато чакаме, молим се, борим се, оценяваме нещата. Въпрос, какво има в чакането? Твоето пречупване. Да, пречупване. Твоето пречупване. Твоето освобождение. Смирение. Когато ти не си чист в твоето сърце, когато в твоето сърце има омраза, когато има надпревара, когато има зъл дух, си допуснал и по някакъв начин е влязъл в тебе, тогава Бог не може да освободи своето освобождение за тебе. Защо? Защо, Господи? И често ние, хората, като хора, задаваме онзи въпрос, който аз лично го приемам, лично го харесвам. Защо, Господи, на мене? И преди 2 служби, мисля, че бях тук и казах, аз се научих във всяко състояние да казвам, Господи, доверявам ти си и благодаря. И когато започнах да се моля и да казвам това на Бог, Бог беше различно. Всеки път, когато съм минал изпитания, имало моменти, Господи, защо? Но сега беше, Господи, ето, тук съм, доверявам ти се. Понякога изпитанията не се случват, извинявай, че прекъсвам. Окей. Святия Дух ще дойде в твоя живот и ще те научи на великите Божи тайни. Святия Дух ще дойде в твоя живот и ще те напълни, и ще те обучава, и ще те оформя, и ще ти докара до състояние, в което ти ще дойдеш и ще ти каже, ето ме, Господи, пречупи ме. Исус отива при Йоан Кръстителят, кръщава се във водата и идва Духа на Бога. Духа на Бога не го заведе на нито едно друго място. Не го заведе, за да го направи цар в Израел. Защото всички са очаквали това от Исус. Да го направи цар и да махне тиранията на тиранството, на римляните. Но го заведе в пустинята. Колко от вас вярват, че могат много неща да направят. И в един момент пастор Димитър не ти дава шанс да направиш. И ти си казваш, често толкова много, така аз съм. А дали Бог те пречупва през Димитър Захариев? А дали Бог използва Димитър Захариев за твоето пречупване, а ти почваш да мразиш Димитър? Бог ще те заведе на място на пречупване, за да се научиш да му дадеш цялата слава. И когато дяволът ще дойде в твоя живот, той ще иска едно нещо от теб, да му се поклониш. Той ще иска да му се поклониш. Защо иска дявола поклонение ти? Защото на този, на когото се поклониш, той е твоя цар. На когото се поклониш, той е твоя цар. Ти на кого се покланяш? Изборът е само твой. Какво избираш да направиш днес? Да сложиш граница, как да се покланяш, да сложиш начини как да го направиш. 3 песни бързи и 3 бавни, при мен са дошли такива хора. И после събира дискус. Но никъде в Библията няма дискус. Има дискотека, но дискус няма. Дискотека има преди кръчмата. Когато твоето видение пада върху това, какво Бог ти обещава, твоите уши ще бъдат затворени за врага и ти няма да чуеш гласа на врага.
Защото точно когато ти ще попаднеш в правилното слово, правилната почва, правилните брати и сестри, точно тогава дявола ще изпрати барчетката, сладкинята. Тук така, не, другата, там. Скъпа гласа. С такава, за да те отклони. Дяволът идва, за да те отклони от Божието обещание и Евангелие, което има сила. Божието Евангелие има сила да те направи по-съвършен от всички. Божието Евангелие има специфични действия върху живота ти. Може би тая проповед от тук ще влезе, оттам ще излезе. Може това послание не е точно твоето. Но мога да ти кажа нещо. Той ще остави отпечатък в тебе. Може би утре, други ден, след една година, не знам кога. Но ти ще се спомниш тия думи. Ти ще се спомниш не думите на Димитър, а Словото на Бога. Акцентът изобщо Димитър го няма тук. Словото на Бога ще дойде върху тебе. И ще премахне твоята гордост, ще премахне твоите разочарования, ще премахне твоите проблеми. И тогава ти ще си в състояние да видиш Бог. Къде да видя Бог? Бог може да го видиш на всяко място. Стига да поискаш. Но очите ти и сърцето ти трябва да бъде чисто. Чисто и свободно от това да гледаш на хора и на обстоятелства. Чисто от това да не се съобразяваш, но да се преобразяваш. Да се съобразяваш означава да отдадеш внимание на крадеца и лъжеца, което е до тебе. Да се съобразяваш означава бърчетката ти изправи сватба, не е задължително трябва да ходим на сватбата. Не е това Бог иска от тебе. Бог иска от тебе друго нещо. Да го следваш, дори с нагласата всички да застанат против тебе. И всички, ако застанат против тебе и ще се решат да те съборят, да те възпрат, никой няма да успее, защото този, който е вътре в тебе, е по-силен от този, който е в света, т.е. отвънка от тебе. А този, който е вътре в тебе, има силата, има властта, има целият капацитет да отхвърли злото и той ще направи път там, където за теб не е съществувал този път. Той ще отмахне противниците ти и не само, но ще постави трапеза пред теб и ти ще си ядеш най-отбранната храна и ти ще бъдеш облечен с най-добрата дреха и хора ще те виждат и ще кажат: ама той не беше ли оня на оня сина му? Да? Тая не е ли, дето много говорише? Виж каква станала, бе, Господи? И тогава твоя живот ще отразява светостта на Бога. И някой, който никой не е бил в състояние да го докара до Бога, той каза: ама оная виж как се променя, искам да отида там и да видя какво точно се случва. И когато идва дома на Бога, полите на Бога се разпръсват, напълват цялото това място и целият духът на Бога слиза върху този човек. Обладава го. Напълва го отвътре навън. И той започва да плаче. И той не иска да плаче, но той плаче. И той пита: не знам защо плаче, но плаче. Сега като казвам това, в нашето село има един много голям бабаит. Всички се плачат от него. Но един ден, когато отидох в България, точно тогава той беше в затвора и излезе за малко гарнизон с пристиган, как се води, няма значение. И аз отидох дома, събраха се още някои хора и започнахме да се молиме. Знаете ли, този мъж, който никога не съм видял да плача, и ръката му е двойна долу моята, и така нататък, да видиш този голям човек пада на първо и плаче. И аз го питам: защо плачеш? Той каза: не знам какво ми става. Но има нещо, което ме събори на колени. Той не може да седне, той едвам сяда и едвам се изправя. Той човек падна на колени и започна да плаче, защото Божията слава дойде в него. Напълни го и започна да променя вътрешността му. Знаете ли какво ми казва човек? Моля те, остави тук, не дейте, България. Имаме нужда от такъв човек.
Хора ще желаят да бъдеш в живота им. Някой да каже амин, слава Бога за това. Хора ще те желаят да бъдеш в дома ти. Хора ще пожелаят да седат до теб, защото от теб излиза святостта на Бога. И този огън, който е в теб, ще започва да ги заразява и да ги заразява и те ще горят. Ще горят и не знаят защо плачат. Хора ще плачат. И няма да разберат защо плачат. Има само един отговор. Защото Словото на Бога не е размешено. То е истинско, чистото, живо Слово. Истинското, живо Слово, което идва в живота ти, идва в съдбата ти, променя ти. Има едно слово, което казва, ако повярваш ти, ще бъде спасен ти и твоят дом. Всички от твоя дом ще видят твоята промяна. Всички от твоя дом ще видят как ти махат цигарите, алкохола, греха, беззаконието. И твоите близки, и хората от дома ти ще кажат: вау! Удивлението е средство, което ти изразяваш това, което чувстваш. И аз вярвам, че много често в нашия живот ние изразяваме удивлението или очудването. И си кажеш: вау! Ай, кажи заедно с мене: вау! Някой трябва да променя вътре в нас нещата. И ти казваш: вау! Това от Господа. Никой не казва. Само аз казвам. Само аз съм вдъхновен и тази работа. Колкото повече си посветен на Бога, толкова повече светът няма да те желае. Светът няма да те хареса. Няма да се паснеш между хората. Близките ти няма да те харесват. Приятелите няма да те харесват. Съпругата ти няма да те харесват. Децата ти няма да те харесват. Единствената причина е, че те не искат и не разбират какво е посадил вътре в теб Бог. Справи се заедно с мене. Колко от вас вярват, че ако се посветят на Бога, Божието Слово ще се вселява дълбоко в тях. И когато Словото на Бога се е вселило в тебе, ти ще умреш за кючетствие, ти ще умреш за кражбата, ти ще умреш за лъжата, ти ще умреш да бъдеш горд. Няма вече да бъдеш горд. Ти ще умреш от това да имаш неправилни хора в живота си. И ти ще преценяваш хората в живота си. И ти ще допускаш само тези хора, които те изграждат, а не които те разграждат.